Дами и господа, този поздрав е специално направен от Гюнай за сина си, Алекс от Бисовица. За най-големия патрон все му върви, като казва, че много го обича. Алекс патрона. И за дъщеря си Преси, за най-обичаната си дъщеря. И за жена си Златка, те са неговата опора, като казва, че много ги обича. За най-добрите. Вали гермина Гюнай патрона, пак му върви. Авела Кая Гили за най-големия, за Гюнай. Хайде, Авен Манге, към удара в Тумени, аз са Гюнай патрона. От Дисевица и Гюнай патрона, от Дисевица. О, Гюнай патрона, си боса на Дисевица. Той е човекът, канади кемто тежавенца и теромняса. Гюнай е душмален модарео. Само ще завиждат, но няма да виждат. Гюнай, Алекс, баща и си не могат да ги съборят. И за най-мощният тарикат Гюнай, най-баро Анди Дисевица. Гюнай патрона, Сабе постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца.